Спират полетите от и до Великобритания заради новия щам на вируса. Решението дойде тази вечер след извънредно съвещание при премиера. Остава в сила заповедта на здравния министър, издадена по-рано днес, за 10-дневна карантина на пристигащите от острова. Кои други европейски държави забраниха полетите от Англия? И какво трябва да знаем за тази мутация? Започваме. На Стефанов ден ще бъде поставена първата ваксина срещу COVID-19 у нас. Първите 5000 дози ще пътуват към медиците на първа линия в София, Пловдив и Бургас. Коледният пазар започна с мерки и проверки. С по-скромни трапези, по-малко подаръци или ще харчи повече за предстоящите празници? Онлайн покупки или наживо? Проверяваме в София и Русе. COVID-кризата извади на пазара ресторанти и барове. Миналата седмица имаше няколко и то доста така качествени оферти за продажба на цели бизнеси направо. Защото помещение като заведение, ресторант, много трудно може да бъде приспособено за нещо друго. Защо учените определят навлизането на РНК ваксините като революция и голям пробив? Анализ в след новините. Това е посвети у нас. Добър вечер, аз съм Аделина Радева. Заради новия щам на вируса във Великобритания, България забранява полетите от и до острова и въвежда 10-дневна карантина за влизащите. Заповедта влиза в сила от полунощ и е в сила до 31 януари. Днес британският здравен министър призна, че новата мутация на коронавируса е извън контрол. Нидерландия и Белгия вече спряха полетите от Великобритания. Кои други държави обсъждат същата мярка? С какво новия щам е по-различен и по-опасен ли е от вече познатите? След малко в емисията. На 27 декември ще бъде вакциниран първият българин у нас и естествено той ще е лекар на първа линия. Очакваните по Коледа ваксини на Pfizer и BioNTech са 10 000. Това прави първата и втората доза за 5 000 души от определените като най-рискови групи. А днес в Ухан отбелязаха точно година от избухването на COVID-епидемията без нито един нов регистриран случай. И така, след Нидерландия и Белгия, които спряха полетите от Великобритания и България, ги последва, разбрахте. Кои други европейски страни обмислят такава забрана? Знаем досега за Италия, Франция и Германия. Новата форма на патогена обаче вече е засечена в Дания, Нидерландия, а също така в Австралия. Това знаем от Световната здравна организация. Знаем също, че има съобщение и за случай в Южна Африка. Испания се обяви за координирано решение на Евросъюза. Вижте. Няма доказателства, че новата форма на коронавируса е по-смъртоносна или реагира различно на създадените ваксини, но моделите сочат, че е със 70% по-лесно преносима, обявиха британските власти. За сега липсват научни данни за евентуални генетични промени и ефектите върху поведението на COVID-19. Първият случай на острова е бил разпознат в средата на октомври от проба, взета през септември. Чуха се критики срещу правителството, че налага ефективно затваряне на 16 милиона души броени дни преди Коледа. Здравният министър Мат Хенкок увери, че решението е било взето бързо след доказателства, че новата форма на патогена е причина за ръста на заразените. Премиерът Джонсън се отказа от плановете си да разреши за празника събиране на закрито на три домакинства за 5 дни през празничния период. Ако е нужно, така да бъде. Ако помогне да се отървем от вируса по-бързо. Коледа е само 2 дни. Можем да празнуваме през януари, февруари. Ако се предава по-лесно, това е тревожно, но дали е неочаквано? Вирусите мутират и отново има усещането, че сме хванати неподготвени на правителствено равнище. От откриването на патогена са регистрирани 400 негови малки промени, но те не засягат характеристиката му, заяви пред нашите камери главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев. За разлика от тази промяна, която беше хваната в Великобритания, тя е съществена промяна в спайк протеина, в този протеин, който е на шипчетата. А той е отговорен за имунитет. Ако той се промени, това ще ни създаде големи проблеми. За сега доказателства са, че тая промяна води до по-лесно предаване на вируса, което е много неприятно, но ще следим развитието. Да.
Нидерландия реагира с забрана на всички пътнически полети от Великобритания от 7 часа тази вечер наше време до 1 януари. Нидерландското правителство съобщи за над 13 000 нови случая. Нов дневен рекорд въпреки строгите ограничения, които са в сила от 14 декември. Белгия спира полети и влакове, идващи от острова от полунощ. Мисля, че за сега трябва да сме внимателни. Мерките, които взехме, са превантивни за 24 часа. След това ще решим дали трябва да ги разширим. Италия обяви, че се присъединява към тези мерки и Германия спира полетите от Великобритания и Южна Африка. Страната обяви, че не е засекла новата форма на вируса на нейна територия. Франция също обмисля сериозно забрана за полети и влакове, идващи от Обединеното кралство. Австрия работи по детайлите за такива мерки. Еврокомисията и Европейският съвет обявиха, че поддържат връзка с държавите членки по развитието на обстановката. Много въпроси се появяват отново около новия щам и спешните мерки, които предприема, виждате, цяла Европа в последните часове. Затова и включваме сега в емисията по телефона вирусолога от БАН, професор Радостина Александрова, с някои бързи разяснения, които ни липсват. Добър вечер, професор Александрова. Добър вечер. Според Световната здравна организация, този щам се е появил още през септември, четохме днес. Защо Европа предприема сега мерки и то в такъв спешен порядък, според вас? Да, той се появил през септември, бил идентифициран в началото на октомври, но всъщност това, което е разтревожило здравните власти в Великобритания, е усиленото му разпространение. В началото на декември са били регистрирани повече от 1000 случая в Източна и в Южна Англия. И всъщност на 14 септември Здравното министерство съобщи за този вариант на вируса и съответно оповести и на Световната здравна организация. Сега ни от няколко дни слушаме за новия щам в Великобритания. Видяхме и мерките, които предприеха там. Обаче днес разбираме, че и в други държави е регистриран същия щам. Какъв е шансът, е въпросът той да не е вече у нас? И как ще се отрази на имунитета и съответно на предстояща вакцинация? Понеже чухме преди малко в репортажа и доцент Кунчев да изказва някакви съмнения относно имунитета ни към него. Ами вие знаете, че светът е доста глобализиран. Дори и сега в условията на пандемия хората пътуват, така че това е съвсем нормално. Освен това, понякога едни и същи мутации във вируса се засичат, макар и по различно време, в различни точки на планетата, възникнали абсолютно независимо една от друга. Всъщност в случая този вариант има общо 17 промени в него. До сега средно бяха откривани по 7, 8, 10. Много рядко имаше откривани изолати с повече мутации. Този е един от тях, той има 17. Все още не знаем доколко той е важен и доколко и в каква степен и в каква посока той е опасен. Преди всичко трябва да се докаже, че наистина той има връзка и е отговорен за тази повишена заболеваемост в Южна и в Източна Англия. Това е едно на ръка. И другото, което е, това е, че са нужни много сериозни проучвания, за да се докаже в каква степен има връзка към имунният отговор. Тоест, може ли тези вируси да бягат от нашия имунен отговор, може ли да компрометират ефекта на ваксината. Към момента това не е доказано. И тук е мястото само да припомня, че наистина имунният отговор се изгражда основно срещу така нареченото шипче на вируса, с което той разпознава входната врата на клетката и я инфектира. Но също така знаем, че антителата се изграждат срещу различни участъци в това шипче. Така че да се надяваме, че дори да е възникнала промяна в някои от тези участъци, останалите ще бъдат достатъчни, за да могат да осигурят надежна защита. Във всеки случай към момента някои от най-широко популярните и най-напредналите ваксини са били изпитвани срещу различни варианти на вируса и до момента не е имало проблеми в това отношение. И още нещо, самите ваксини се правят по такъв начин, повечето от тях поне, че да позволяват една много бърза актуализация в случай, че подобна мутация възникне. Да, благодаря ви много за това, че споделихте вашата експертиза в ефира на По света и у нас, професор Александров. Очевидно, въпросите предстоят включително и пред хората, които правят ваксините в момента и те вече пътуват към нас. Поглеждаме данните сега. 1002 новозаразени за денонощието, 4213 теста. Това прави 23,8% положителни. И така, първите 10 000 дози от ваксината на Pfizer-BioNTech, разбрахте, ще пристигнат у нас на 25 или на 26 декември, а имунизацията на първите 5 000 медици ще започне на Стефанов ден. Това съобщи и в предаването Денят започва с Георги Любенов, главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев.
На 24 декември камионите с ваксините ще тръгнат от Белгия едновременно за всички държави членки на Евросъюза. Вероятно или на 25-ти вечерта, така на връх Коледа, или пък на 26-та сутринта ние ще имаме готовност да посрещнем този камион в София. Доцент Кунчев все пак предупреди, че във Великобритания още на първия ден от разнасянето на ваксината имало два инцидента с катастрофи, така че всичко трябва да се предвиди. Независимо от това обаче в София, Пловдив и Бургас има готовност вакцинирането с първите 5000 дози за 5000 медици да започне на 27 декември. Останалите 5000 дози от първата пратка ще бъдат запазени за реимунизацията на същите хора в случай, че се стигне до логистични проблеми с по-нататъчните пратки. И обещавате, че датата на първия вакциниран българин е 27 декември, третия ден на Коледа, Стефанов ден. Ако камиона пристигне на Коледа. Ако дойде камиона. Точно. Кой ще е първият вакциниран българин, ще решат болниците в София, Пловдив и Бургас. До края на януари какъв е планът? Първата седмица на януари, плюс 5000 малко по-късно, това е януарската ни квота. До края на януари се очаква да започнат и доставките на договорените количества от другата ваксина на Модерна. Което значи пък, че трябва да се подготвим за още едно предизвикателство, защото тя пък изисква минус 20 градуса съхранение и ние трябва да създадем тая хладилна верига навсякъде. През февруари се очаква да има движение по ваксината на AstraZeneca, която е по по-различна технология. Доцент Кунчев все пак предупреди, че контролът върху ваксините е драконовски и ако някъде се забележат отклонения, са възможни забавения в пратките. Независимо от това обаче, експертите са категорични, че се върви по пътя да се даде шанс на всички българи, които до момента все още не са се сблъсквали с вируса, да бъдат ваксинирани. Темата с ваксините коментира при Георги Любенов и еврокомисар Мария Габриел. Тя каза, че всяка една държава членка се готви за предстояща имунизация и не очаква някъде да има бойкот. Но не бива да подценяваме това, че е необходимо максимално информация да достигне до хората, за да имат те доверие в нея. Това означава много информация по отношение на вторичните ефекти, много информация за това при какви условия и как се ваксинира. Така че за мен това сега е голямото предизвикателство. След старта на утрешното приравняване на бързите антигенни тестове с PCR-ите у нас, се очаква бройката в статистиката на новозаразените с COVID-19 да скочи категорично още доцент Ангел Кунчев. А точно година след избухването на заразата от COVID-19 в Ухан не беше регистриран нито един нов случай за последното денонощие там. Преди 12 месеца светът с тревога следеше новините от китайския град, който въведе пълна карантина. Днес животът се върна към нормалния си ритъм, а жителите на Ухан изпратиха на обикновен поздрав със снимки. Картички от Ухан, макар и през телефонния екран. Жители на града споделиха най-скъпите си спомени от времето, когато COVID-19 блокира хората у дома. За първи път прекарах толкова дълго време с семейството си. По време на епидемията непрекъснато се сблъсквахме със смъртта. Точно за това най-дълбокият ми спомен е усещането за любов. Други нямат този късмет да са обградени от близките си, но използват самотата, за да творят. Заснех това видео, когато в Ухан имаше карантина. Нямаше какво да правя вкъщи, беше доста досадно. И започнах да пиша песни. По пустите улици на 11-милионния град се движеха само разносвачи на продукти. Бях доброволец, доставях зеленчуци, плодове и храна. Имах много работа, защото малцина се наемаха да я вършат. Преди година, когато за COVID-19 се знаеше малко, строгите ограничения се оказаха начинът за овладяване на ситуацията. 58-годишната Лиу заснема гледката от прозореца си с надеждата. Молех се Ухан и жителите му да преодолеят изпитанието. Вече почти 7 месеца не е регистрирано предаване на заразата на местно ниво. Споменът за кошмара няма да избледне скоро, но хората от града са изпълнени с оптимизъм след една трудна година. С или без COVID, празниците обаче наближават и здравните инспектори започнаха масови проверки по големите вериги и магазини в цялата страна. Оказва се, че най-чести нарушители са клиентите. Санкциите пък са за управителите на магазините. Проверките в София проследи Иво Никодимов, който сега е на пряката ни линия от украсената Витушка. Добър вечер, Иво! Кои бяха най-честите нарушения, които видя да бъдат регистрирани? И спазват ли хората, стараят ли се да спазват противоепидемичните мерки?
Добър вечер. Нарушенията на пръв поглед са дребни, но доста опасни за разпространението на вируса. Оказва се, че има клиенти, които предпочитат собственото си удобство да дишат свободно пред това да пазят себе си и другите около себе си. Иначе в големите магазини вече не се допускат по-малко хора. Има ясни означения пред касите, за да не се струпват хората на опасно близко разстояние, а работните места на служителите се дезинфекцират на всеки 30 минути. А в същото време има и, както разбрахте, нарушения. Вижте репортажа, който подготвихме заедно с оператора Борис Сотиров. Паркингите около големите вериги хипермаркети утесняха намирането на паркомясто, пък е първото предизвикателство в голямото предколедно пазаруване. Най-привлекателни се оказаха големите магазини за детски стоки и пред тях се извиха дълги опашки. Само тези магазини ли останаха алтернатива за подаръци? Така изглежда. Гледам хората. Не е ли малко неприятно толкова време да чакате сега тук на опашка? Не. Приятно, неприятно. В момента ни нямаме избор. Въоръжени сте с маски. Да. Да се надяваме, че е добра защита. Здравните инспектори оглеждат първо дали се спазват мерките на опашката пред магазина. Не трябва да се допуска струпване на хора на по-малко от метър, ако са без предпазни маски. Спазват се правилата, тъй като хората са с лични предпазни средства и не се допуска струпване. Следва проверка на магазина отвътре. Оказва се, че след първите нарушения от преди седмица, сега вече се допускат по-малко хора и в магазините има ясни указания за спазване на дистанция. Правилата обаче се нарушават от клиенти, а санкцията е за управителя. В търговски обект се допускат лица с неправилно поставени лични предпазни средства, покриващи носа и устата. Съответно съставихме акт на отговорното лице за констатираното нарушение. Този акт каква санкция може да донесе? Стойността на акта е от 300 до 1000 лева. Следващият магазин е на голяма верига за хранителни стоки. Само може без камери магазин. Съжалявам, трябва да излезе. И в този магазин проблемът се оказва същият. Клиенти, които заради собственото си удобство свалят маската под носа, дори я поставят само на брадата. Санкцията пък е за търговския обект. Трябва да има лица, които следят дали този човек, който е влязал и си е сложил маската, продължава да стои с правилно поставена такава. Масовите проверки по магазините ще продължат и през следващите дни. Отиваме към Русе сега, където въпреки наближаващите празници, търговците отчитат спад на продажбите. Заради намалелите приходи, затворените магазини и мерките за изолация, русенци пазаруват по-малко. Андрей Кичуков е нашият човек в града. Казваме му добър вечер. Има ли шанс, Андрей, дребните търговци да бъдат спасени от коледното пазаруване? Това предстои да разберем, може би с наближаване на празниците вече в самите коледни дни. Иначе, въпреки че и коледния базар, традиционният коледен базар, отвори в центъра на Русе, настроението характерно за тази част от годината, броени дни преди Рождество, е далеч от характерното пък за предходни години. Психолози отчитат, че несигурността за бъдещето е една от основните причини хората да купуват по-малко подаръци. Те предпочитат да зарадват само най-близките, предимно децата. Повече вижте в следващото видео. В този магазин за детски играчки продажбите са намалели с 20% в сравнение с миналия декември. Пазаруват по-скъпи, по-едри подаръци, които са по-комерциални. Може би в устрема си да задоволят децата, които сега са затворени вкъщи, родителите дават мило и драго. Русенци също признават, че тази година е различна и подаръците ще бъдат по-малко. Само за най-близките, за децата, за хората от офиса ми, по някое друго дребно подаръче. Тази Коледа е доста тъжна. Повечето са болни, затворени вкъщи, така че няма да е най-истинската Коледа. Положението е такова в момента, че не можем да се отпуснем така, както друга година. За деца, за внуци и малко по-малко, за големи евентуално. И в магазините за дрехи влизат по-малко хора, защото има ли смисъл да си купиш нов тоалет, когато няма къде да го покажеш? Всяка година сме били по заведения, но тази година не. Нова година е Коледа вкъщи. Ограничителните мерки се отразяват негативно на хората, показва практиката на психолозите, и мнозина искат годината да отмине по-бързо и да дойде новата.
да събудим техния дух, защото въпреки всичко празниците са за да сме със семейството, с близките си и от нас зависи ние как ще си ги направим. Пазаруването е един от начините за разтоварване, казват още психолозите, но тази година и то не помага много, защото несигурността от бъдещето кара хората да са по-премерени в купуването на подаръци. И все пак, на Коледа се случват чудеса. Даже и играчките ни пожелават. Честита Коледа! Да, по-различна година и по-различни празници. А премиерът Борисов коментира, че има трайна тенденция броят на оздравелите да е по-голям от този на заразените и отбеляза, че това се дължи само на медиците. Здравният министър Костадин Ангелов обясни, че с по-високи заплати и общински жилища ще привличат медици в малките населени места. Борисов и Ангелов бяха на инспекция в завод за преработка на отпадъци в Пазарджик. 31 милиона лева са инвестирани в завода за преработка на буклук в Пазарджик. Модерните инсталации ще доведат до пречистване на въздуха. Виждате, 86-та година е спряло депото. Се било запълнено. Коя година сега се прави? И тези, които много обичат да бърборят, да се върнат назад и да видят какво те са направили за 50 години. И да сравнат с нашото за няколко години. Тази инсталация обслужва 7 общини и 70 000 души. А да хвърляш буклуците по ливадите е безплатно. И затова не е правено 30 години. След това минават, запалят го, тробят хората и след това Ангел вика, първи сме по смъртност. Еми, как няма да сте първи, като чак сега, коя 2020-та година ще свърши, се занимаваме с депа. Държавата е осигурила 1 милион лева за ремонт на учителския институт в Пазарджик, където ще могат да живеят 100 медицински сестри. Правителството стартира програма за осигуряването на сестри и лекари във всички региони в страната. Ние ще субсидираме общините с допълнително средства, като общината ще дава допълнителен стълб към заплатата им и държавата отделно допълнително ще дава и ще получим така нареченото тристълбово финансиране или тройни заплати на лекарите и сестрите. След като преди седмици министърът на околната среда и водите алармира, че може да има водна криза в земеделието, днес съобщи, че в Пазарджик този проблем няма да съществува. Недалеч от тук се намира ВЕЦ Алеко, което е края на Баташкия водносилов път. Рехабилитираме мрежата и канала, който е така наречен Алеко канал. От тук, който ще тръгва, ще се захранва от Марица при Званичево, после от река Тополница при село Юнаците. Ще дадем възможност на всички земеделски производители, които бяха указанията на премиера, на 100%. Кметът на Пазарджик Тодор Попов изрази задоволство от подкрепата, която е направила възможно през пролетта следващата година да започне изграждането на околовръстния път на Пазарджик, който ще облекчи идващия трафик от Велинград и Пещера. И още един рецидив от пандемията – увеличи се броят на баровете и ресторантите, които се предлагат за продажба на имотния пазар. В Пловдив, който беше, знаете, европейска столица на културата, се отвориха много нови заведения и там сега кризата се усеща силно. Брокерите прогнозират, че в началото на новата година цените на тези имоти ще паднат още заради завишеното предлагане. Русица Колева продължава. Намираме се в стария Пловдив, където заведенията и хотелите пострадаха най-силно от пандемията. Местата тук обслужват основно туристи, а такива липсват вече месеци наред. В една от възрожденските къщи до мен се помещават хотел и ресторант, които работят с гости от чужбина. Заради невъзможност да обслужва кредита, с който е ремонтирал старинната сграда, собственикът е принуден да ги продаде. Затварят заведения и в емблематичния за Пловдив творчески квартал Капана. Вижте още за ситуацията на имотния пазар в града. В Пловдив на седмица излизат по две нови оферти за продажба или наем на заведение за обществено хранене или кафенета. Тъй като търсене няма, натрупването на подобни имоти вече е голямо. Миналата седмица имаше няколко и то доста така качествени оферти за продажба на цели бизнеси направо. Защото помещение като заведение, ресторант, много трудно може да бъде приспособено за нещо друго. Цените, на които се предлагат, се движат средно между 800 и 1000 евро за квадратен метър с включено оборудване. Цените са им високи. Няма да има някакви сделки в момента. Очакванията са продажбите да започнат през февруари-март, когато е възможно цените да паднат. За момента една част от заведенията са се ориентирали към кетеринг и разчитат да получат обещаните от държавата финансови помощи. Ще се мъчим до края. Аз се занимавам толкова години с това нещо, аз съм си готвач човек. Няма как да спра какво да правя.
Аз това ми е бизнеса. В смисъл, това умея да правя. До преди година в града ежедневно отваряха врати нови заведения. Те се отваряха покрай 2019-та, нали, бума, европейска столица. Много външни фирми влезнаха от София, Варна и така нататък. Но пазара се ограничи до минимум. Ръст в предлагането има и на всякакви търговски площи, магазини, офиси, хотели. Продават се обаче основно апартаменти, в които хората инвестират спестяванията си. Изтичат последните часове за постигането на търговското споразумение между Европейския съюз и Великобритания. Главният преговарящ на Евросъюза Мишел Барние написа в Твитър, че в този решаващ момент преговорите продължават и Брюксел настоява за честна, реципрочна и балансирана сделка. Барние подчертава, че Европейския съюз уважава суверенитета на Великобритания и очаква същото в замяна. В центъра на дискусиите е риболовът и достъпът на европейските рибари до британските териториални води. Франция на няколко пъти даде да се разбере, че няма да жертва своите рибари в името на сделка за свободна търговия. Преходният период след Брекзит изтича на 31 декември. Великобритания окончателно напуска Евросъюза на 1 януари с или без търговско споразумение. И една новина от Япония, в която някои сигурно ще видят напредък, а други ще се оплашат. Там компании използват разпознаване по вените на пръстите за разплащане без физически контакт. Данните, отчетени от четящо устройство, са свързани с информацията за кредитната карта на клиента чрез облачна услуга. Така може да се пазарува без портфейл и без смартфон. Има планове технологията да се прилага и при хотелски регистрации. Стартъп от Токио създаде система, която разпознава човек по линиите и формата на вените в дланта, като използва снимка, направена с обикновен таблет или телефон. Пандемията от COVID-19 повиши търсенето на безконтактни продукти и услуги. А сега ще ви запознаем с още едно от децата на българската Коледа. Казва се Виктор Драганов и е от Варна. Когато е само на годинка, лекарите установяват, че детето има генетично заболяване, което му пречи да расте. Ето неговата история. Днес Виктор е на 3 години и половина. Ходи на детска градина, обича да игра с връстниците си. 2 години след началото на лечението, той е започнал да се доближава до желания ръст за неговата възраст, но все още трудно надава килограми. През 2018-та сама установих, че има нещо, понеже правих разлика с другите деца по площадки насам там. Той мъничък се роди и поисках направление за ендокринолог и така ни казаха, че има съмнение за силова ръсел. От декември 2018 вече сме с хормоналните инжекции, които са генотропин. Терапията е скъпа, а ако не се прилага, момчетата рядко достигат повече от 151 см. Има и други рискове – хипогликемия, затруднения в двигателните способности. За щастие Виктор е бил диагностициран рано, а българската Коледа поема лечението му. Просто нямам думи. Благодарение на българската Коледа и на хората, които се занимават точно с тази инициатива, за да спомагат деца не само като моето дете, но и по-тежки случаи. Все още поставянето на инжекции всеки ден тревожи малкия Виктор. Майка му се надява с времето да свикне, защото терапията трябва да продължи до навлизането му в пубертета. Така, въпреки трудностите в началото, семейството му вярва, че той ще води пълноценен живот. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с SMS на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа. Какво е чувството да останеш 2 часа, 35 минути и 43 секунди в кабина пълна с LED? Това знае само един човек в света, 34-годишен французин, който постави този световен рекорд. А ако се питате кому е нужно това геройство, отговорът е има благородна кауза – набиране на средства за борба с рака при децата. Французинът остана в плексигласова кабина пълна с 1,5 тона лед, 40 минути повече от предишния рекорд, поставен от кореец. За подвига в спортна зала във Ватрело, Северна Франция, Ромен Ван Дандорп е тренирал 2 години.
Започнал от джакузи със студена вода, последвал престой във фризер и накрая в сняг в Шамони в Френските Алпи. Всеки може да даде по 1 евро за всяка минута прекарана от Ромен под леда, обяви асоциацията, която набира средства за борба с тумори при децата. Болестта отнела живота на бащата и на племеницата на рекордьора, малката Огюстин, на която е наречена благотворителната асоциация. Всичко започна при срещата ми с Огюстин, която почина внезапно от мозъчен тумор. Това силно ме разгневи и определено ми подейства като спусък. Има и научна стойност, измерване как тялото се адаптира в екстремни условия като студ. Личният аспект е уталожването на гнева ми в процеса на подготовката. За 2 години от създаването си, асоциацията на името на Огюстин е събрала 218 000 евро. Целта на Ромен е да покаже, че нервно-когнитивните техники, които използва за борба с студа, превъзмогват слабостта на тялото. Така, като се деблокират възможностите на мозъка, може да се открият нови начини за лечение на деца с мозъчен тумор. Българският представител на Евровизия с коледен подарък на колела. Виктория Георгиева зарадва столичани с изпълнение на най-големите си хитове и на популярни коледни песни. Вижте. Музика, настроение, усмивки. Нестандартният коледен концерт на Виктория привлече погледите на хората в центъра на София. Много искаме с тази идея да зарадваме хората по улиците, тъй като в тия трудни времена, в пандемия сме, на хората им се иска нещо позитивно да им се случва, пък то нищо такова не се случва. В продължение на 2 часа в центъра на София Виктория изпълни популярни коледни песни и някои от най-големите си хитове. В навечерието на Рождество Христово българският представител на Евровизия 2021 отправи послание към всички свои фенове – да бъдем по-добри, по-сплотени и по-щастливи. Хората да усетят топлината на коледните празници. И нашата идея е да им стоплим така сърцата и посланието е като цяло да бъдат по-добри, да се обичат повече, да дават повече от себе си, защото сме, нали, една малка държава и всички трябва да се подкрепяме, а не всеки да си дърпа към своето черже. А подготовката за Евровизия върви с пълна сила. В момента Виктория записва първия си албум. Много скоро предстои и изборът на песента за конкурса. През май до година в Ротердам талантливата певица ще представи страната ни пред близо 200 милиона зрители. И още нещо важно. Утре се очаква Европейската агенция по лекарствата да даде зелена светлина на първата ваксина срещу COVID в Европа. Става дума за РНК ваксината на Pfizer и немската BioNTech, която чакаме и у нас по Коледа. Освен това е първата ваксина срещу епидемията, която блокира света. Събитието носи и друго значение. Как оценяват учените това събитие, ще ни каже Мария Чернева, която тази вечер подготвя темата след новините. Добър вечер, Мария. Добър вечер. Да, наистина първата ваксина у нас ще бъде РНК ваксина, но втренчени в новините около епидемията може и да не оценим едно друго измерение на това събитие, а именно въвеждането на първата РНК терапия въобще в медицината. Не случайно на всички ни направи впечатление, че тази ваксина беше разработена рекордно бързо и то не от 1 от 3 компании. А причината е, че РНК технологиите се разработват от години от десетки научни колективи за различни терапии. И сега очакванията на всички са, че епидемията и форсирането на изследванията около ваксината ще ускорят неимоверно въвеждането на другите РНК терапии. Възможностите за приложенията са страхотни, десетки в различни области. Само ще спомена терапевтичните ваксини срещу рака, почти фантастични резултати в регенеративната медицина, но повече ще чуете след секунди в след новините. Много ти благодаря, нямаме търпение. Всички вече ставаме и малко вирусолози, имаме нужда да научаваме повече. И имунолози за ваксините, особено тогава, когато са на път и предстои да се ваксинираме. Така се разделяме, останете сега с след новините, а още новини винаги можете да намерите на нашия сайт. Приятна вечер!